налага се една операция, която трябва да се направи и ще направя след около 10 дни, ще направя тази операция, която ще ми извади доста така дълго време от тренировъчния процес и от мачове, от доста неща, но е наложителна. Наложителна е, понеже левия ми крак на лявото коляно, което имам проблеми, почна вече да, самия мускул почна да атрофира и има много голяма възможност да направя нещо по-голямо, нали, като по-голяма беля. Та възстановяването е доста дълго, но то е индивидуално. Да му очаквате в игра, не зная да кажа, наистина, защото един период доктора ми каза 3-4 месеца медицински, че мога да, нали, след операцията мога да почна да правя нещо. Аз като го попитах, добре, вика, но почна да играя ли? И той вика, така, не забравяме, вика, това са 4 месеца медицински, вика, не, пълна рехабилитация, не, на самия мозък, на самото кръвоноса, на самите сухожилия.